сме да направиш. Всичко е точно. Направи едно съмнително поведение. Защото... Нищо, обикалям. Ти безпристрастен, разбираш. Защото си приятели на тия хора. Кои хора? Не от тези. Ходи. Защо го подържиш? Защо стоиш зад него? Аз стоя с него, той е там. Ти ме става основно. Не. Аз съм тук. Айде чуем какво. Тия сигнал, че какво? Да, знам. Кой е? Пристрастен е. Нали тогава? Значи ти по принцип трябва да си Ами да, шурно ли? Кой ти казва, брат? добре, ще не отидете в Габрена. Той пожа да снима, когато ние отидехме на там. Значи вие седехте там. Ако видиш камерата, има снимано един час. Добре, ще не отидете. Да, снимах моя човек. Там слухачите. Значи вие идвате на места да снимате къде те са купували гласове. Кой е купувал? Тези. Я толкова кажи път камерата. Камерата не ме ли снима в Кой е момента? купувал? Да видим сега. Може ли да? Ето господин Герб, мер, бац, мац, те нека си кажат. И сега ме пращат, значи крадеца вика дъща крадеца. Кой праща? И съм преди тях. Кой ни праща? Ама вие сте едно кутило, Говорите го, Вие всички сте едно кутило. Стояне, дай ми не се занимава, дай ми. Добре, ма. Да, знаем за какво. За какво си? Да си харчиш парите на здраве. Кой пари си? Дай ми ги, айде бе. Ти които ще ги Кой ще ми даде пари?